В големия град живеели едно момиче и едно момче. Не се познавали. Един ден всеки от тях решил да отиде в едно село в планината. Идеята за мен лично беше точно това, че аз мога да отида един месец в природата, в Родопите, планина, която аз обичам, може би най-много от всички други местности в България. При мен мотивацията беше малко по-различна, тъй като аз се интересувам от етнология и всъщност нещо, което най-много ме впечатли е всъщност възможността да те научат как се правят етнологски проучвания и да имаш досег до хора, които могат да ти разкажат нещо интересно. Тази приказка започва миналата година в Западните Родопи. Преди излучването й има една идея, група млади хора от града, гостоприемни домове на село и общото желание за научаване на нови неща и съхраняване на старите. Преди няколко години младежката организация Фабрика за идеи започва да подготвя проект, наречен Резиденция Баба. Основната идея е да се свържат безработни момчета и момичета с възрастните хора в обезлюдяващите се села. 40 души кандидатстват за възможността да живеят един месец на гости при баба, да помагат, да учат, да записват и помнят. За съжаление, с времето, пътувайки по българските села, стана ясно, че българското село се обезлюдява, че безвъзвратно губим разнообразието на нашата култура по начина, по който губим биоразнообразие, губим песни, губим истории, губим характер. Тогава ми хрумна всъщност, ако повече хора имат възможност градски млади хора имат възможност да се докоснат до българското село, такова каквото то все още е на места, могат да се родят много нови решения и да се опитаме да мислим за българското село по нов начин. Не като нещо, което е в миналото, не като история, не като тъмна, вина на народа ни, който губи идентичността си и слага всичко това в едно чекмедже и просто мисли селото в минало време. Напротив, българското село може да бъде мислено и в бъдеще време и начинът за това е да свържем младите хора с възрастните хора на село. Така си помислихме и това е една работна хипотеза, която се оказа, че е вярна и че работи. В първото издание на Резиденция Баба участват 18 момичета и момчета от цялата страна, сред тях и героите на приказката. Някои се връщат от чужбина, за да живеят месец в едно от 4-те родопски села от проекта. Резултатите – една ремонтирана и отново работеща селска фурна, нова екопътека, обновена църква, усвоени стари занаяти, десетки записани истории, нови приятелства и още много. Модела на резиденцията скоро ще заработи в Сърбия, Армения и Дания, а за второто му издание у нас се търсят средства. Благодарение на Резиденция Баба може да се появи и първи албум с песни на дряновските баби. Уникална група за автентичен фолклор с едни от най-красивите носии, които все още могат да се видят по нашите земи. Ако ние не опазим фолклора, то няма да има и нашата родина реално. Защото фолклорните традиции трябва да бъдат живи и да напомнят на бъдещото поколение откъде и как сме дошли, как тези хора са изживели по толкова много години, като нашето село датира от 1576 година до днес да се запази. То е имало сигурно някаква здрава основа, на която са стъпвали тези хора. За нас фолклора е нещо много голямо. И ако тия момичета не бяха, тия нашите песни, кой щеше да ги знае, да ги чуе? А сега стига нашите семейства, нашите деца, като ги знаят, те също ще ги предадат нататък. Това са много стари дрехи, обаче с цената на много труд е съхранено. Иначе всичкото това можеше да бъде унищожено, нали, както много неща са нали, вече примахнати. Сега това няма кой да го направи. Тия манистените неща, това също е плетено някога, са плетени, низани са. Хората с това са се живяли, с това са се украсявали. Правенето на манистените гривни и гердани е едно от най-интересните и трудни за усвояване неща. Освен младите хора обаче, за месеца гостуване на село, много научават и домакините им. 3 момичета беха при нас, много хубави, много разбрани, много ме слушаха,
Нижехме се такива манисти си правихме. Почнаха да плетат, почнаха да ни помагаха ми на мене, чушки си правихме с те. Вечер като почнеме там ядене, пиене на ракийка, па на салатка, много съм доволна тези деца, много. Те научиха много от нас, обаче ние научихме много от тях за живота, за всичко. Ние ни разказвахме се старинни работи, как сме не прекарали, какво сме правили и така. Много хубави момичета. Ходехме на разходка там, какви цветя, как се казват, такива работи. Всичко го описваха и някакви стари спомени, такива работи. Много, много. Много преди да стигнат момчето и момичето от нашата приказка до тези села, години наред други млади обикаляли и събирали истории, песни, традиции, обреди, легенди, за да ги запазят живи. От 1991 година насам хората от Асоциацията за антропология, етнология и фолклористика ОНГъл са посещавали тези места десетки пъти. Само водичка след залез. Да. Света има две тенденции. Едната е ясната глобализацията на всичко, от икономика, и другата тенденция е борбата за уникалност и различност, който може да стане само единствено чрез културата. Тоест, при глобална икономика, при глобални технологии, културата става все по-знакова и все по-важна и все по-необходима, за да покажем, че сме различни. Тъй като на човек основното едно генетично му е заложено, той да бъде различен от другите, да се различи. По принцип, една голяма част от нашата култура е в скрит вид. Ние носим всяка една частица от това, което нашите деди са създавали и пренесли във времето, но не осъзнаваме това, което притежаваме. Това са така наречените граници на мълчанието в човешкото съзнание, които според мене трябва да бъдат експлицирани, трябва да бъдат изведени на светло. И това е един от начините да се обясни на хората какво всъщност те притежават. Защото след дългите години на просвещение, на възраждане, на развитие през 20 век, капитализъм, социализъм, много от ценностите, които нашите деди са притежавали, ние сме изгубили като код. Когато ние се връщаме към традицията, ние се връщаме вече от съвсем друга гледна точка. Ние започваме, тя за нас е малко външна. И затова трябва да положим интелектуални усилия, за да се върнем към нея, да я разберем. Да разберем, че всъщност всичко това, което вътре виждаме и което ни се струва едва ли не бабини деветини, всъщност има своето значение. Това са знаци. Знаци, които показват място на човека в обществото. Знаци, които съвременното общество малко или много ги е позагърбило, позабравило и така нататък. Бих искал да формулирам един термин, който е по подобие на термина социално предприемачество. Според мен това, което трябва да се реализира в българското общество, е духовното предприемачество. Това е знание, умение, връзка с миналото, информация за това, което наистина е ценно и това, което наистина е различно, защото различаването, идентифицирането чрез собствените ценности на нашата общност, на нашата етническа общност, на нашата религиозна общност, на нашата национална общност, на нашата държавна, ако щете, общност, не противоречи на процесите на глобализация. Година след като момчето и момичето от нашата приказка решили да отидат на село, вдигнали сватба. Но не каква да е, а както се е правила преди векове. Запознахме се горе в Родопите и там беше много хубаво и прекарахме много хубаво време заедно. И през цялото това време си мислихме как традициите са нещо, което искаме да запазим и природата искаме да е постоянно около нас. И тогава решихме, че ако правим сватба, трябва да е по начина, по който е правено едно време и на място, където също са запазили до някъде традициите.
Още по-забавното е, че аз отидох с идеята, че искам да науча всичко възможно за традиционната българска сватба, без да го познавам, без да съм си мислила, че ще се женя точно след 9 месеца. 9 месеца. Не, 1 година. Там някъде. Не съм си умислила това. Аз отидох с идеята, че искам да науча повече и да започна да правя такива сватби за други хора. В началото си казахме, не искаме сватба, както е модерната, защото изглежда много изкуствено с ритуали, които ние не разбираме. Се оказа, че в традиционната сватба има много подобни ритуали и виждаме как в настоящите сватби тези ритуали са дошли, откъде са дошли и как са дошли и вече виждаме смисъл. Най-скъпото за мен в случая е, че покрай тази сватба много хора започнаха да танцуват народни хора, поне до степен да могат да изтанцуват 5 хора. Много хора се сетиха, че баба има една носия и се оказа, че на баба носията не е една, а са няколко. Да, мисля, че има няколко килима вкъщи, те се оказват уникални чипровски килими, които просто стоиш и гледаш и вау. И при мен същото беше абсолютно, когато казах на майка ми, тя, то ние откъде ще намерим черги и така нататък. В един момент просто като отидохме на село и те си бяха там. Всички се забравили за тях. Хубавото, че никой не ги изхвърлил. Сватбата на Ангел и Рени от приказката се случва в Боженци. Архитектурно-историческия резерват е запазил духа на миналото ни. За подготовката им помага и доцент Веселка Тончева от Института за етнология и фолклористика към БАН. Важно е да знаем своите традиции, обичаи, всичко, което е нашия корен, защото утре ще се събудим и няма да знаем кои сме. Ако забравяме това. Това е нашата същност, това сме ние. Ние има едно богатство, което може би в съвременността не осъзнаваме достатъчно. Не знаем какво притежаваме. Това е да имаш едно имане в двора си, но да не си даваш сметка то колко е ценно, докато не ти се отворят очите за това. Важно е по много причини да знаем традициите си. Моето лично усещане е, че това дава нашата, разбира се, облика на нашата идентичност и на това, което сме. Но то дава и нещо, което дава сила. Дава усещането, че ти можеш да владееш магията на предопределянето, доброто предопределяне, на хубавото предопределяне, на пожеланото благополучие, на пожеланото плодородие. Нашия фолклор, наши традиции, ако човек вникне наистина в тях и ако се остави да ги усети, дават това чувство. Магията да направиш пеперуда за дъжд, да маха пеперудата с ръцете, дава такава вяра, че то наистина вали. Вярвам, че нашата култура и нашата традиция, както и много други традиции и култури, с други средства, по друг начин, с други модели обредни, това е голяма сила. Голяма сила, която ние трябва да я знаем, че я владеем и да й вярваме, да я преживяваме. Не просто да я правим декоративно. Истинските традиции само с събиране децата заедно, разказване, какво, кина и така. Само така може да се запази. Масовата култура се прави, че това не съществува в известен смисъл. То е нерелевантно, просто не е актуално, поради което, понеже е старо, едва ли не, няма защо да го гледаме. Всъщност там има много ресурс, който ние можем да създадем новото, без да копираме, просто създавайки. Трябваше да имам носия, аз много исках да имам носия. И веднъж като облечеш, като отидеш на няколко събора с носия, като видиш за какво става въпрос и като се усетиш част вече от това общество и ти се иска да бъдеш все повече и повече. Фолклора държи българина жив с традиции, с идентичност, с всичко останало. Ние обаче имаме шанса да възстановим. Имаме шанса да реконструираме миналото. Унификацията е ясна. Въпросът е как да покажем, че сме различни. Ние носиме някакво зрънце и това са нашите знания, които нашите прабаби
са ги правили, вярвали са в тях, живели са ги. Живели са ги.